Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Също не забравяйте, че днес от 16.00 съм нажил в Twitch, линка на него ще може да откриете долу в описанието. Игрите, които ще играем, са GTA 5 и Fortnite. Започваме с първо ниво, което, както виждате, е един много червен rope swing. Добре, нека видим как ще се справим. Как само се обърнах, няма що главата ми влезе в това нещо. Изпадна ми шапката, не! Това е доста скоростно. Трябва да се хвана. Добре, хванах се. Ето го финиша. Следващото ниво, което ще играем, е много интересно. 100 начина да умреш. Нека започваме. Да умреш от бира и водка. Пи, старче, пи! Така, умира и приключи курса. Следващото е да умреш от сифилис. Уоу! Така. Да умреш от граната в CS. Уоу! То пръсне и тупа на детето обаче. Да умреш от нубска карта на Rope Swing. Така, да видим. Оле-ле. Ужас. Да умреш от грешка. Каква е тази грешка, бе? Error. И си на екран. Да се удавиш в Happy Wheels. Wow. But wait. Няма вода, not died. Това ме измами. Хедшот. Бум! Пръснах го. Леле, ако помните играта Worms, сега ще го гръмна като там. Бум! Да умреш от физик гън. Това е интересно, сега ще хване това и ще го бутне към него, нали? 3, 2, 1. Еми не бяха точно 100 начина, но нивото беше готино, така че... Finish line! Добре дошли в следващото ниво, където ще играем Fogo Fight, така... Are you really going to kill that baby? Еми, съжалявам, ама така му било писано. Не го обиде, но го бутнах. Това момиче е само дете, не ме интересува, падай. О! Харесва ми, че оръжите обаче изпадат под картата, защото знаете колко бъгове стават. Така. Бутнах му тъпата брадвичка. Така, сега този елф. Ето виждате, помогна ми и то доста. Защото това щеше да остане забито отзад. Хопала. И сега какво следва? Да цъкнем там. Ако е твърде трудно. За мен няма твърде трудни неща, но това може да ми изненада. Нека видим. Така, не! Далеч от главата ми. Добре, успях да го махна. Прескочих го от първия път. Уоу. Учителка, за която никога не ми е пукало. Окей, нека я оттрепем. Уоу! Вижте само какво оръжие имала тя. Чиста сатана! И това беше изи. И сега, the final boss. Това е човекът, който през целия си живот се опитва да ме убие. Нека този път ние го убием. Оле-ле, hard but possible. Това няма да бъде много лесно. Боже мили, бутнах го! Бутнах го! Само че сега как ще се кача? Ето! Боже мой! Не знам колко време ми отне 334 секунди, за да мина това ниво. Добре дошли в следващият клик паркур. Така. Трябва да отида на там. Право нагоре. То ще ме избута. Добре. Взех червения ключ. Там и на там. Аха, ето така. Сега. Някъде жълтото се махна. Добре, видях го надолу. Това ниво е малко по-голямо от останалите. И по-разместено. Така, това се махна. Хопала. Айде нагоре бе, топчо! Чакай бе, това не ми трябва. Трябва взема лилавия ключ. По-скоро той е син.
Но е някакво странно синьо. Не, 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 не. Контролите са много трудни. Напредните бяха по-лесни. Добре, отключих това. Сега отивам за зеленото и след зеленото мога да отключа финалното. Аз опитвам да взема ключа и не виждам, че то е отключено. Няма що. Добре. Рязко се засилваме. Хопаля. Отключих и това. И финишът е готов. Така. Хоп, хоп, хоп. GG! Building Crown. Don't leave arms. Окей, чакай, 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 чакай. За една бройка ще я ми спадна от тук. Трябва да се засиля. И ми препятствия. Така бавно и внимателно. Не искам да умра по дебилен начин. Така. Хопала. Това обаче ме засилва и не позволява да карам бавно. Оооо, тук ще карам върху стъкла. Този телевизор обаче не притеснява! Ето сега, ей, излезе, ау, изпадна. Супер. Добре. Трябва много лекичко да мина по него. Готово. Сега, тук има някаква перка, която ще ми стреля нагоре, предполагам. Ето така. Пазете се, шишенца гадни, разкарайте се, олеле, още стъкла. Чакайте, трябва да ги щупя преди, добре. Щупи ги, сега нагоре по стъклата. Олеле, що за ниво само. Газ, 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 добре. Помогна ми, тук отново бавничко. Не! Уоу! Карах се къл, помислих, че ще умра. Чакайте, тук ми трябва засилка, предполагам. Каз до дупка! А, по-скоро не ми трябваше. Добре. Успокоих се. Хората, тук ще приключвам с днешния епизод. Ако ви е харесал, искате още хепи, не забравяйте да слушате лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете до описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!